знаете, миналия път снимах за Благоевград и сега чакай ми да ги настрам на къща. Ето, гледайте пътя само, че. Гледайте колко. Това е цяла гора. Ще останем там 2 дни, затова мога да снимам за 2 дни. Дано батерията ми да издържи 14%. Съжалявам, че винаги стана така лошо. Изчакайте за малко. Тук вали дъжд. Сега сме вторник. Ето скали само, че това е джунгла, не знам, джунгла. Джунгла прадня. Какво е тат? Така... 70 градуса надолу като спускаме па на 70 градуса. Ще ми струва, че много мощност има нещо, нали ти казваш, ще съм Яки дървета. Тук ако се пъсна човек с колело, че даде много яка газ и... Ето тук е гладко. Така. На 70, иначе гледай, тя дигна 90, над 90 и пада. Гледам за Благоевград. Някои неща не се получиха добре, както исках. Сега че гледате пътя. Много е хубаво. Там има и друг път, както виждате антените. Даже леко пада под 70 градуса. Така това ще може да смисъл такъв. Тук има мрежи, дека държат камъните. Така. Токио може да е кратък. Защото да има и тук връщане. Но така са не е опасно, няма страшно, няма проблем. Не бе, става просто аз съм всеки раз държи на долу, разбираш, термостата е много. Ето, гледайте назад, или няма начин. Добре, като стигнем в Петрич, ще продължим практика скоро за сега.